Отче священно начальниче Николае, моли Христа Бога, спастися душа наши. Освещеният клир на Пловдивската епархийска църква, монашествуващите, благочестивите християни и екипът на Пловдивската православна телевизия честитят именния ден на първосветителя на Пловдивската епархийска църква, Негово високо преосвещенство Пловдивският митрополит Николай, с най-сърдечни и искрени синовни пожелания за благоденствие в светителското му служение. Бог по молитвеното застъпничество на светия Николай Мирликийски чудотворец, Негов небесен покровител, да го укрепи във всяко добро дело. Бог да го увенчае, благослови и продължи годините на неговия живот, както до сега, тъй и занапред, под вдъхновението на Светия Дух, благоуспешно да ръководи богодаруваната му Пловдивска епархийска църква по пътя на вярата и спасението. На многая лета, високо преосвещение владико,